Нискокалоричен бананов кекс. В купа слагаме 3 банана, намачкваме ги. Добавяме 4 яйца, 50 грама какао, 2 дози протеин, 40 грама брашно и 150 грама кисело мляко, в които сме изгасили едно пакетче бак пулвер. Разбъркваме и сипваме в подходяща форма и печем до суха клечка на 190 градуса. След 30 минути банановия кекс е готов. Да ви е сладко!